Здравейте, нашите телевизионни приятели от близо и далеч. Добре дошли в музикалния свят на Изворче. И днес нашата задача е да ви зарадваме с много фолклорни изпълнения. Ще видите и чуете десетки талантливи деца от България. Всички те са посветили дарбата си на фолклора на родината си. Изпълняват български народни песни. И играят български народни танци. Поздравяваме ги и ги подкрепяме. И им обещаваме, че техните изпълнения ще достигнат до много хора по света. Именно чрез Изворче. Аз съм щастлив с тези деца и тези девойки. Затова, защото песента, която излъчват те, е израз на богатството, което таят народните песни. И те са тези, които пресъздават историята чрез песните, които звучават в нашата музикална формация и по свои инициативи. Защото тези деца, които са около мен, са запяли от ранна детска възраст и продължават да пеят. Дори продължиха и образованието си в музикални училища. Вие колко родопски песни имате събрани? Аз ли? Аз имам към 500 песни, от които твърдя, че 400 и повече от 400 ги знам с мелодите и текстовете. Впечатляващо наистина. Как се чувствахте тук, в тази атмосфера на шампионата? Не за първи път сте тук, да припомним от кога датират нашите отношения. Ами нашите отношения с вас датират от 1999, 2000, 2001, 2002, 2003, така, за да дойде и 2004, и след това вече през 2013 година дойдохме тук и сега
още един път се явяваме в вашата голяма формация на Балкан Фолк и като поделение на нея живата вода тук в Хисара. Какво ви впечатли? Ами вижте, ние сме щастливи, че дойдохме в последния ден. И аз не случайно избрах последния ден. Затова, защото смятам, че нашите момичета ще представят добре народната песен и ще имаме основание да се радваме в заключителния етап на фестивала, да получим отличие. И ето ни не само, че не се излагахме, сме щастливи, че получихме 4 златни медала и един сребърен. Достойно го завоюваха тези момичета, които са около мен. И аз искам да им благодаря, както на тях, така и на тяхните родители, защото те са неразделно от нас. И благодарение на това, че сме един много голям екип, успяваме да участваме не само в фестивали, но в много културни тържества, инициативи в града и къде ли не. Молих да, майчо, и молих, не можих да та измоля. Да мани глави снижени, жбарем лусая година, барем лусая година, лусова лето, пролето, дорде ми дойде под зиме, да са за в рубриката Загадка. Загадката за месец август е свързана с един проблематичен за България народен инструмент – кабаргайдата. Чуйте въпроса. За коя етнографска област на България е характерна кабаргайдата? Припомни въпроса за месец август. Очакваме да ни пишете или да ни се обадите. Запишете координатите за връзка с нас. Запишете си ги. Сега е момента. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за детско фолклорно предаване Изворче. Телефонният ни номер е 062-62-34-64. Имейлът на Изворче е изворчето@abv.bg. И не забравяйте крайния срок, че е до краят на месец август. Днес ще осигурим специално място в Изворче на рубриката ни за нови участници Видео за познанство. Представяме ви ансамбъл от Ангра, носител на златен медал и номинация за голямата награда Златен Орфей. От 4-я балкански шампионат по фолклор Жива вода, град Хисаре. Вижте този прекрасен танцов спектакъл. От нас, довиждане! Thank you.
станахте носители на номинация за Гранд При. Нека да чуем как се радвате. Вас ще помоля да представите този състав. Това е представителен фолклорен танцов състав Тангра от село Попинци към Народно читалище Искра 1872 и е най-добрият състав, вие видяхте. Много деца има в Попинци. Ами, има не много деца, но при мен са най-хубавите. Кога е създаден? 2003 година е създаден, така че 13 години сме на сцена, почти. Сложен репертуар. И това е малко от него. Показахме много, големи много танци, но имаме и още. Да. Какви са танците? Кои са авторите? Танците са всички етнографски области, изключая Добруджанска, защото наистина там нямаме. Танците като авторство са предимно на известни хореографи, не толкова известни, мои колеги и от време на време нещо мое си позволявам да направя. Как успявате да постигнете това качество? Ми, хората викат с много работа, пък ще ви кажа с много сърце, защото децата се доверяват на искренността, аз работя с тях изключително искрено. Yeah.
да се запознаем с теб. Как се казваш ти? Моника. Моника, на колко години си? 7.5. А от кога танцуваш този състав? От 4 години. Харесват ли ти народните танци? Много. А тук как се чувстваше на сцената? Ами малко притеснена, ама се успокоих, като се изправих на сцената. Доволна ли си от наградата? Да. Кое от този шампионат ти хареса най-най-много? Ми всичко. Вие от кога танцувате? Ами около 13 години вече. Как се казвате? Лучия. На каква възраст са участниците в този състав? Виждаме, че има и малки, и големи. Ами има във всички възрастови групи, от 5 годишни до над 18. Как се сработвате такива различни възрасти? Ами танците сближават и сприятеляват. И така успяваме. Послание към младите хора на България. Нека обичат България и да са живи и здрави. Вие сте за първи път тук, нали? Да, ние сме за първи път. Не успяхме да видим много, но това, което видяхме, ни хареса. Надявам се да има повече така силни състави, за да се вдигне нивото на шампионата, да привлича добри състави. И всички, които днес и вчера са танцували, всеки път да се опитват да вдигат сами за себе си нивото, защото всички състави могат.